Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои. Здравейте, уважаеми зрители! Днес вие сте с предаването Кухнята на новините на живо. Няколко часа буквално след като българите дадоха своя вот на вторите парламентарни избори за 2021 година. Днес наш гост тук е Александър Сиди от ВМРО. Здравейте, господин Сиди. Здравейте. И благодаря ви, че приехте нашата покана. Разбира се, както винаги. Неговият съименник Александър Первазов също е в студиото. Преди да започнем, уважаеми зрители, разговора, за тези от вас, които не знаят, към 13.30 часа, да кажем резултатите, какви са преобработени, близо 99% протоколи. Има такъв народ, 23,9, ГЕРБ 23,69, БСП 13% и половина, ДБ 12,5, ДПС 10,66, българските патриоти имат 3,16%, Възраждане 2,97%, Българско лято 1,81%. Господин Сиди, този път за втори пореден път останахте под чертата, поне към момента, хайде да не говорим напълно окончателно. Снощи Красимир Каракачанов каза, че първо ще се правят анализи. Вече имате ли такъв от ваша страна? Те първо ще се правят анализи, нека да излезат окончателните резултати, за да видим къде какви грешки сме направили. Но иначе да, има един общ анализ, който ние отдавна сме си направили, виждаме какво е отношението и трябва да се промени начина, по който изглежда ВМРО и начина, по който предлага своите политики на българските граждани. Очевидно това е проблема. Много се говореше за този избор, който вие направихте да се коалирате на тези избори с ВОЛЯ и ФСБ. Вече след като резултатът е ясен, как гледате на тази коалиция, макар и може би вероятно все още под властен на емоциите след изборите? Не, тук няма емоция. Със сигурност това беше правилното решение към този момент. Защото всички анализатори казваха, че това е единствения път за пробиване и за влизане в българския парламент. Тъжното е, че българския парламент няма да има патриотично представени формации, които са анти всичко това, което ни предлагат останалите политически субекти. Разбирайте, формации, които са консервативно настроени. Така че това е тъжното. А иначе от сега много е лесно да кажем виновен на този или онзи. Разбира се, ще направим този анализ и ако трябва ще се носи и персонална политическа отговорност. Това не е никакъв проблем при нас. Но в крайна сметка мисля, че е твърде рано да обвиняваме когото и да било. Може би това решение е довело до отлив на избиратели. В крайна сметка не успяха да разберат, че всъщност тази кампания нито господин Марешки, нито господин Каракачанов, нито господин Симеонов са кандидати. Не успяхме да го разкажем като приказка, защото в крайна сметка наистина проблемите, които имаха помежду си тримата лидери много дълго време, очевидно тежат и върху партиите. Така че предполагам, че отлива върху ВМРО в частност е именно заради коалицията с Марешки. А всъщност очаквахте ли го вие това нещо? Смисъл такъв, имахте около 0,5% повече на предишните избори, както казвате, анализаторите какво говорят и каква е била вашата цел. Очаквахте ли всъщност такъв резултат? Това беше един от възможните резултати. А може ли да се каже, че този резултат е в някаква степен цената, която платихте за участието на партията ВМРО в предишното управление, в предишната изпълнителна власт? Да, най-вероятно. Най-вероятно е така, но аз мисля, че тази цена вече платихме на 4 април. И заради това последваха поредица от разговори, за да се опитаме да направим голяма патриотична формация. Така че, да, може би е част от тази цена, но ако ме питате дали минали юли ВМРО сбърка, че не излезе от управлението, отговорът продължава да бъде един и същ. Отговорът не. Защото за времето, в което останахме в управлението, това, което успяхме да направим, е полезно за всеки един български гражданин. Така че нямам никакво съмнение, че ако утре пак се наложи да вземем такова решение, ще го вземем. Само това да вземете, че всяко на българско дете ще получи данъчно облекчение в края на тази година. Това не е обещание, това вече е факт. Според мен е достатъчно. Това, че всеки един български пенсионер, който получаваше под 300 лева пенсия,
вече получава поне минималната, която е 300 лева. Тези две неща, случили се с бюджета за 2021 година, според мен са достатъчно сериозен аргумент да останем, да бяхме останали още няколко месеца. Така че, да, платихме си цената, но няма проблем да носим политическата цена тогава, когато изпълняваме своите обещания. Вие, да, доказахте многократно това като политически отговорна партия. Прави впечатление, че тези резултати, които идват от чужбина, те почти на 100% вече също са обработени. Вижте, става едно много интересно построение на партиите. Отново една партия на един шоумен е на първо място, следва така друга партия на адвокатите. На трето място е така партията на господин Карадая и на четвърто място са ГЕРБ. Вас отново обаче ви няма там. Считате ли, че може би това е един от пропуските ви в подготовката за тези избори, така малко като че ли кампанията ви не е била фокусирана върху този тип избиратели, българите, които са в чужбина? Не, аз продължавам да смятам, че отдаваме твърде голямо значение на вота в чужбина. Нека да видим колко са окончателните гласували там, но според мен са не повече или около тези, които гласуваха на предните избори. 180-200 хиляди гласа при 3 милиона гласували в България, не толкова сериозен процент. Така че и предния път и сега създаваме една истерия как вота в чужбина, видите ли, бил нещо велико и как преобръщал съдби. Да, ще обърне първия и втория в тези избори, но нищо повече. В крайна сметка вота в чужбина е такъв какъвто е. Нашата битка за всеки един глас, който можеше и е манипулиран в Република Турция, ще продължи. Така че приказките, затова и нямаме никакъв проблем да направим анализ, естествено вътрешно политически е много по-важен. Но нека не забравяме, че България е в една уникална ситуация. Ние последната една година бяхме буквално заляти от омраза. Накрая се оказа, че ние така, вместо да правим политика, очевидно сме отворили Сергия в Била и продаваме паспорти и актове за държавна собственост. Това разказваха нашите опоненти при цялото време. Така че те разказваха как ние не искаме вота в чужбина и така нататък. Искам да ви кажа, че няма такова нещо. Ние го казахме десетки пъти. Проблемът е с вота в Турция. В Англия, ако искат да гласуват 10 милиона, ако има толкова, няма никакъв проблем. Само че никой от вас не може да ми каже кога беше последната среща между Христо Иванов или между Слави Трифонов и английската кралица, например. Защото такава аз поне не знам да имало. Но среща между Карадая и Ердоган, среща между Борисов и Ердоган имаше. И те за какво си говориха на тия срещи? За това колко е прекрасен Босфора? Ами не, със сигурност си говорили за избори. И виждаме резултатите от Турция, колко са гласовете за едните и за другите. Така че това имаме предвид. Казват, ма те не са толкова много. Няма значение. Всеки един глас, който е доведен манипулативно до изборите, трябва да бъде отстранен. Както, между другото, Министерство на вътрешните работи, ограничавайки купения вод, виждате, че и избирателната активност намаля, и избирателната активност в гетата е много по-ниска. Нещо, което поздравление за Министерство на вътрешните работи, че успя да свърши работа в тази посока. Но защо Министерство на външните работи не успя да свърши с Република Турция, например? Защо в Турция трябваше да гласуваме с машини, а на всяка друга да гласуваме с бюлетини, а в България да гласуваме с машини? Това не са много. И защото на турците трудно може да им обясниш как се гласува с машини, при положение, че не са виждали. Там се гласува с хартия. И затова в Турция се гласуваше с хартия. Имаше две машини в една секция, едната се щупи, другата щупиха един час по-късно и приключиха с машините въобще. Ето тези неща, когато правиш политика, за да разкажеш колко са лоши другите и как трябва да бъде свален един човек или трябва да бъде изчегъртен един режим, обикновено получаваме такива резултати. Тази сутрин твърде много хора се чудят, а сега накъде. И да са се чудили вчера, днес вече е късно. Днес вече имаме ново правителство. И аз мога да кажа така с чувство за хумор, че има един хубав стар български израз, този ме върна в първи клас. Мен Слави ме върна в първи курс, 2001 година, бях първи курс. И имам абсолютното дежавю. 2001 година дойде царя с сегашния вече кандидат за премиер, с всичките юпита, които разказваха колко са велики, изпълнителни. И най-добрите възможни на света в Брюксел, Лондон, Штатите и къде ли не. Знаем как завърши националното движение Симеон II. Надявам се, че сега ще ни оправят за 7-8 дни, не за 800 дни. Да, разбираме ли, че вие сте така песимист относно съставянето на едно стабилно правителство в близките месеци и България няма да отиде отново на трети поредни парламентарни избори, може би вече в комбинация с президентски? Песимист съм относно създаване на стабилно правителство, но съм оптимист, че такова ще има. Ще има.
Не смятам, че то ще бъде стабилно, защото когато направиш по този начин буквално шах с пешката, всички от тези, които сега се точат за властта и обясняват как ще управляват, в един момент остават отстрани на това управление. Той им предлага с неговите 50-60 депутати да подкрепят неговото правителство. Окей, това е негово решение, опит. Надявам се, че не е опит да няма правителство, надявам се, че е опит да има такова и да има достатъчно политически разум, защото на България в момента е нужно правителство и то правителство с работещ парламент, за да може в крайна сметка да се направи актуализация на бюджета, да се направи новия бюджет, който следва, да се проведат едни спокойни президентски избори и вече след това може да се търси, ако се налага, промяна на някакъв модел и съответно търсене на нови политически хоризонти и нови избори. Надявам се, че няма да стигнем до нови трети избори тази година, защото ако сега избирателната активност беше ниска, на следващите предполагам, че бъде още по-ниска, защото хората са отвратени. Защото ако смениш един вътрешен министър с 6 апартамента, с друг вътрешен министър с 6 къщи, не е много голяма промяна. Преминил се или пак в тези? Като заговорихме за избирателната активност, само според вас сезона ли е проблема в ниската избирателна активност, както се говореше вчера в доста от медиите, се наблягаше именно на това на отпускарския сезон и така нататък, или всъщност нещата се коренят в основата си далеч по-дълбоко? И трите неща, и сезона, и това, че беше ограничен до някъде купения вод, и това, че беше така цялото това усещане у хората, че нищо не се променя, защото когато всеки ден излизаш и казваш едни неща и ги хвърляш в пространството, ма те не са доказани, нещо не е много окей. Поздравление за министър Петков, който доведе в България тези електрически автомобили. Това беше една чудесна новина. Остана горчивия вкус, че на другия ден излезе, че всъщност тази фирма, ама тя пък всъщност е фирма на Домощиев, пък държава, че му даде 34 милиона. Това някак си остана отстрани, нали? Но хората някак си го усещат това. Ако излезеш гръмко и кажеш, ние тук правим един нов хъб за електрически автомобили, прекрасни нови хора, които идват от някъде на запад и ще правят електрически автомобили, чудесно, точка. Но ако беше казал, да, ама те ще го правят партньорство с Киро Домощиев, а той ще вземе 34 милиона от държавата, някак си щеше да се погледне по друг начин на този казус. Ето тези неща дразнят. Когато излезеш и кажеш нещо, ма не го довършиш до край. Защото няма лошо. Домощиев сигурно е чудесен, успешен бизнесмен и може би би бил успешен и в правенето на автомобили. Нека да видим. Но си кажи цялата истина. Ето това дразни хората, когато нещата остават недоизказани и ги намираш по някакъв друг начин. Така че това е трите причини, според мен са коренят. Какъв всъщност трябва да бъде извода от изборите с нощи, ако трябва да погледнем, не говорим тук за вашия резултат, а за тяхната им цялост. Няма в момента партия, която да се ползва с широка популярност в България, която спокойно по пряк път да може да си състави правителство. Така беше и през април. В момента дори е още по-различно, тъй като първите две партии реално са с еднакъв резултат. Как си го обяснявате това нещо всъщност вие? Та всъщност последната партия, която управляваше сама, беше СДС на Костов. Преди 20 години. От тогава насам винаги има коалиция. Не, имам предвид, че в момента дори е много трудно да се състави коалиция. Ами, вижте, то ще се състави по начина, по който се състави след НДСВ. Защото ние виждаме кадрите на НДСВ, но нека не забравяме, че последния път, когато Николай Василев беше вице-премьер в правителство, беше вице-премьер в правителство на тройната коалиция, което след това беше изчегъртано с огромна вълна от 2009 година. Това правителство, в което той беше вице-премьер, беше изчегъртано от същите тия хора, които днес гласуваха за него отново. Така че този цикъл се повтаря и най-тежкото и ужасно нещо е, че ние всъщност изчегъртваме едно и също нещо. Първо, сега изчегъртваме Борисов изчегърта точно тази тройна коалиция, която се връща на власт. Тя пък изчегърта царя изчегърта Костов, а всъщност накрая изчегъртахме 2 милиона души. Нищо друго не се случи. И когато ме питат сега в кампанията, защо не дигнете пенсията ми, защото изчегъртахме 2 милиона души. Как да я дигнем? То няма работещи хора в България. Когато издържаш един работещ и издържа един пенсионер, няма как да се дигне пенсията. Това е проблема. Проблема е, че очевидно отиваме до урните немислийки. Защото ако помислите малко, отидете до урните и гласувате по този начин, естествено ще очаквате това, което получавате. Но няма друга логика. Нали? Ти гласуваш за това, което искаш да получиш. Така че това се случва. Надявам се, че тези ще проявят разум, новите избраници и ще съставят едно правителство, което да изведе България от кризата, която следва. Се върнем пак към вашата партия.
Вече в новите условия, очевидно като извън парламентарна партия, как ще отстоявате тези толкова български, справедливи и важни за България каузи, например за Република Северна Македония, да речем, ще успеете ли наистина да прокарвате вашите идеи, както примерно преди малко дадохте пример с минималните пенсии, увеличението и така? Ама разбира се, ще правим по начина, по който искат да видят българските граждани, ще правим точно това, което искат да видят. Сега, като излязо в вашето студио, отивам да си купя лодка и ще се пусна с нея заедно с един оператор по Вардар, ще стигнем до Скопие, там ще разкажа приказката как ще анексираме Македония. Горе-долу това се случи миналото година. Извинете, един човек отиде с една лодка някъде, разказа една приказка, повярваха му. Те се окаче, че няма нищо общо с тази приказка, но няма значение. В момента е трета или четвърта политическа сила. Така че това ще правим. С една лодка по Вардар отиваме да разкажем как ето сега ще свалим правителството в Скопие, което ние не можем да свалим, защото те си го избират гражданите на Северна Македония. Ако ме питате сериозно, ще продължим да защитаваме българския национален интерес, както си го разбираме ние и по начина, по който сме го защитавали и до сега, пламенно и жарко. И мога да ви кажа, че ВМРО в опозиция извън парламента е много, много по-силна, отколкото ВМРО в парламента в едно управляващо мнозинство, защото сега можем да си кажем всичко, без никакъв проблем. Можем да съберем хора, можем да правим всичко тези неща, които ВМРО е правила последните 30 години като политическа партия и последните 130 като организация. А в тази връзка, вие като така една отговорна партия, доказвала се във времето, готов ли сте, ако да речем, ви потърсят за съдействие с експерти, специалисти в една или друга област, да съдействате на новата изпълнителна власт, примерно? Това очевидно ще е вашето лично мнение в момента. Да, категорично не мога да ангажирам партията си с това, но в крайна сметка не вярвам да ни потърсят за експертен потенциал, макар че по темата Македония уверен съм в ВМРО има най-много експертен потенциал по тази тема. Точно и можем да бъдем полезни. Виждайки реваншизма на тези, които продължават да бъдат управляващо мнозинство, категорично не вярвам. Защото 45-то народно събрание, така наречената поправка Джамбаски, чегърта от секционните избирателни комисии всички от тези хора, които години наред работиха за ВМРО. Защото, видите ли, ВМРО не била парламентарно представена. Това, че представители в Европейския парламент има двама, очевидно не се отчете, при положение, че Демократична България на 4 април имаха право на хора във всяка една секция, защото имаха един европейски представител. Така че това е доказателство за това, че те ще работят с реваншизъм. Не вярвам и това ще бъде вредно за България, за съжаление. А още по-вредно ще бъде, ако не се съобразят с мнението на тези 70-80% български граждани, които казват, че категорично подкрепят позицията на България по отношение на Македония към днешна дата. Така че ако не се съобразят, аз вярвам, че българският народ ще покаже своето нетърпение много по-бързо, отколкото те си мислят. Две думи за прословутите машини, да кажете. Какви са така анализите във вашата партия? Успешно ли беше това гласуване изцяло почти машинно, с малки изключения? Успешно беше до толкова, доколкото много бързо свършиха вчера с изборите. И това беше правилно, от гледна точка на това, че не караш хората да стоят по нощите. Но от друга страна с машините успяхме да откажем голяма част от най-възрастното население да излезе и да гласува, защото ги е страх от машините и от новите неща. Какво е мнозинството на Аз там нямам големи притеснения. В крайна сметка винаги съм смятал, че там трябва да се така случат повече неща, като образование и образовано гласуване. Винаги съм били за образователен ценз, така че ако мнозинството се оплаши от машините, това не мисля, че за мен поне е някакъв голям проблем. Проблем обаче е друго. Аз като представител на мнозинството в България, на друга етническа група, аз съм възмутен от дискриминацията, която днес господин Трифонов изрази в ефир. В България ще имаме министър на ромската интеграция, или както той самия каза в ефир, че слага жена циганка. Няма лошо, така трябва да се наричат хората този етнос. Това няма нищо лошо и нищо срамно, разбира се, защото ако смениш името, не сменеш съдържанието. Важно е да сменим съдържанието, да сменим начина, по който тези хора живеят гетата, защото е ужасен. Но аз съм притеснен, че няма министър за еврейската интеграция. И това според мен е сериозна дискриминация. Може би трябва да помисли за министър на арменската интеграция и въобще за министри на всяка една етническа група, която в България съществува. Те са много такива. Така че такава една дискриминация. Надявам се сега, веднага, вече вероятно по това време Българския хелмински комитет най-вероятно са писали жалби до всички възможни институции, включително до НАСА. Ние виждаме, че сега ще имаме доста по-тесни контакти с НАСА, така че предполагам, че вече са написали дори до тях една жалба.
за да може да се реши този проблем. Бъдещият или все още кандидат министър-председател Николай Василев, така на времето, вие казахте в тройната коалиция, беше страстен привърженик на еврото. Опасявате ли се, че сега вече засядайки на министър-председателския стол, той ще засили така тези аспирации и България час по-скоро ще, така, ще бъдат задействани процедури, за да може страната да премине към тази вълна? Аз не се опасявам, аз съм сигурен, че го направи. Другият въпрос е дали е добре за България. Аз не съм икономист и не мога да кажа икономически дали е добре за България. Но като беден български патриот мога да кажа, че си харесвам лева. И смятам, че най-добрият вариант да се реши въпроса с лева и евро е през една добре подготвена информационна кампания и през референдум, така както Слави обещаваше да управлява с референдуми. Ето това е една тема, която със сигурност може да бъде подложена на референдум и то още в рамките на следващите няколко месеца, най-късно на изборите за президент. Не мисля, че нещо толкова спешно трябва да случи до тогава. По време на президентските избори един референдум за приемане на еврото и български народ да си каже какво мисли по темата. След това вече, което и да било правителство, е длъжно да се съобразява с волята на български народ. Така че това е най-правилната според мен позиция. Аз като убеден български патриот си харесвам лева. Но дали е правилно икономически, не мога да ви кажа. Добре, нека да се върнем малко на това, което се случи с нощи. Победата на Италия? Структурно. Може и за победата на... Вие за кой бяхте? За Италия. За Италия предполагам. Имахте ли възможност така да гледате мача? Гледахме го, разбира се. Все пак е финал на европейско първенство. Избори виждаме, че има по няколко пъти в годината, така че европейското се случва на 4-5 години веднъж. Така че да, гледахме мача. Но за сметка на това сега, тъй като изпуснаха една година, сега ще има до година световно, след това само 2023 пропускаме и 2024 в Германия, доколкото разбрах, е следващото европейско първенство. Но къде отидоха гласовете на... Откъде дойдоха всъщност гласовете на ГЕРБ и БСП от миналите избори, откъде дойдоха гласовете на Има такъв народ и Демократична България на тези? Смисъл такъв, ГЕРБ и Има такъв народ вече са с едни и същи гласове общо взето, докато Демократична България има още повече гласове. Откъде дойдоха тези структурни промени в рамките на около 2 месеца само? Мога да ви кажа, очевидно се водили успешна кампания. Демократична България водиха изключително успешна кампания. А и най-мащабната? Да, най-мащабната и най-скъпа кампания, безспорно, те бяха от всеки възможен билборд, от всеки сайт, от всяка една медия и така нататък, включително съответно, ако си купите бисквити, пак изкачаше я образа на Христо Иванов, Яна Ивомирчев. Така че това може би е довело. Но може ли всъщност само от това, от такъв тип рекламки, които, ако приемем, че те нямат кой знае какво съдържание точно в този си вид, да има някакъв ефект? Мисля, налагането на един образ по този начин, агресивно налагане, толкова агресивно налагане, очевидно води до успех, защото хората си казват, да, тези са достатъчно силни, мощни, могат да бъдат достатъчно сериозна алтернатива. Второто, което е, аз не обичам това разделение и не го разбирам, защото съм сигурен, че в избирателния корпус на формацията на Слави не са само хора, които слушат чалга, така че не обичам това отделяне, те били чалгари, другите били много интелигентни, както и не обичам това с умните и красивите. Но факт е, че много хора търсиха някаква интелигентна алтернатива на Слави, който е Славия протестъра, големия протестър, той, който иска да се бори Борисов, и съответно избраха Демократична България, дадах им своето доверие, че те биха могли да се борят Борисов и съответно да управляват държавата. Така че оттам дойдоха според мен тези гласове. Уверен съм, че на следващите избори, ако те са по-далече от след 2 месеца, нещата ще бъдат коренно различни. Защото, за съжаление, ние сме виждали тези политически формации в управление, не очакваме да са се преродили. Нали? Така както успя Майя Манолова да се прероди, не вярвам господин Иванов и господин Атанасов да успее да се преродят. Между другото, аз не знам как е господин Атанасов, притеснен съм за неговото здраве, нямаше го никъде в тая кампания, не знам дали ви направи впечатление. Не го видях нито на един билборд, нито на едно изказване. Може би се решили, че ДСБ трябва да е малко по-встрани, но това е техен вътрешен проблем. Но ние сме ги виждали как работят като политици и не вярвам да направят нещо по-различно. Така че, нека да видим, времето ще покаже, но оттам са според мен гласовете. По отношение на ГЕРБ, те мобилизираха изцяло своя електорат и много им помогнаха акциите, които правеше служебното правителство. Така че това е при тях. БСП, техните вътрешни проблеми са ясни на всички, може би трябва да си ги решават сами, не е моя работа да им ги решавам. Аз трябва да помагам в решаването на проблемите в нашата партия, които сигурно не са малко. Добре, като споменахте вашата партия, нека
така общо взето да завършим с нея, тъй като все пак за това сте и тук. Каква ще бъде съдбата на тази експериментална коалиция, която беше? Тя свърши вчера. Евентуално, ако има други избори и така нататък. Питате ме, говори. Тя свърши вчера, съвсем логично. Мисля, че от тук нататък ще търсим реализация на идеята на ВМРО, очевидно по друг начин. Явно сме сбъркали в комуникационната си стратегия и не сме успяли да разкажем на българските избиратели за какво точно се борим. А мисля си, че ако не сме успяли с тази коалиция, би било доста абсурдно да продължаваме да търсим решение на този вариант през тази коалиция. А възможно ли на едни бъдещи, хайде да не казваме парламентарни избори, но примерно на едни президентски избори, вие да се явите в така пакет с доскорошните си партньори ГЕРБ и СДС отново? Не, не вярвам. Не вярвам. Но президентски избори са много различни. Там става въпрос за личности. Нека да видим кои ще бъдат личностите, преди да кажа така. За парламентарни избори да се явим в общ пакет с тях, не вярвам. За президентски избори можем да се явим и с Слави, и с БСП. Нека да видим кой кого ще издигне, макар че вече е ясна кандидатурата на БСП, доколкото разбирам и кандидатурата на Слави е ясна. Но президентски избори са мажоритарни и там подкрепяш по-скоро личности, отколкото партия. Сега един малко така опасен последен въпрос. Каква е вашата позиция на партията, разбира се, не лично вашата, по отношение на главния прокурор, тъй като едно от знамената, които вееха най-така натрапчиво и Има такъв народ и Да, България, беше отстраняването на господин Иван Гешев от поста на главен прокурор. Вашата позиция каква е? Трябва ли наистина да се пипа това звено или нещата трябва да останат такива, каквито са? Ами, това наистина е интересен въпрос. Това ще почна зад напред. Аз лично смятам, че ако има проблеми в съдебната реформа, те трябва да бъдат решени по най-бързо възможен начин. Не смятам, че проблема е в фигурата, в името на главния прокурор, по-скоро в начина, по който се управлява прокуратурата, и там трябва да се направят, да се направят промени. Дали те ще включват кадрови промени или ще включват законодателни такива, на този етап няма голямо значение, поне според мен. Но това е част от онази голяма приказка, която беше разказана, защото, извинете, те имаха възможност, защото не го отстраниха в 45-то народно събрание, защото са наясно, че Конституцията не го позволява. В крайна сметка, нека не забравяме, че съдебната власт е, в България има три власти, нали, законодателна, изпълнителна и съдебна, така че пряката намеса на законодателната в изпълнителната власт не ми се струва най-удачното решение, особено за хора, които така идват с идеята за една сериозна правна реформа. Това е правен нонсенс. Така че, каква е нашата или моята лична позиция по отношение на Гешев, наистина няма никакво значение, защото каквото и да е позицията на тези, които сега идват към фигурата на главния прокурор, те много трудно могат да направят промяната, да не кажа невъзможно. Промяната би могла да се случи през промяна на Конституцията, нещо, което ние можехме да направим, ако бяхме решили да тръгнем на идеята за Велико народно събрание преди няколко месеца. Тогава не тръгнахме на тази идея, защото, видите ли, било най-лошото нещо и ГЕРБ искали да се задържат на власт. В 45-то народно събрание, първото, което направиха Демократична България, да разкажат, че са внесли на един проект за конституция. Разказаха го, защото те няма как да го внесеш. Те нямаха подписи. Те имаха 27 народни представители, за това би трябва 60. Така че, нека да видим, мен ще ми бъде интересно какъв правен аргумент ще измислят за отстраняването на главния прокурор. И ми е интересно как ще се оправдават пред своите избиратели, когато не успеят да го направят. Защото конституцията е такава и процедурата, впрочем, по която беше избран главния прокурор, е процедура, писана по времето на Христо Иванов. Той протестира, разбира се, срещу нея и срещу себе си, очевидно. Но нека да видим как ще го измислят, ако успеят, чудесно. Хората наистина това искат. Добре, благодаря ви, господин Сиди. Надявам се отново да се видим скоро и то по положителни теми, които да коментираме. Уважаеми зрители, останете с втората част на предаването. След рекламите ще чуете един кратък анализ, коментар на политологът Любомир Стефанов относно това, което се случи вчера на изборите в България. След което и малко спорт с Любослав Пенев, старши треньора на ЦСКА София, както се казва, да разведрим малко обстановката в 17.30, както винаги на живо. Новините от Пловдив. Останете с програмата на ПОТВ. Реклама. Не сменяйте канала. Само на 20 км от Пловдив, в
полите на Родопа планина се намира екохотел Здравец. Вашето място за една по-различна почивка в сърцето на България. Съчетание на различни форми на туризъм по всяко време на годината. Комфортната леглова база с всички съвременни удобства и напълно оборудвани конферентни зали правят екохотел Здравец изключително подходящ и за конгресен туризъм, тимбилдинг и всякакъв вид фирмени мероприятия. Екохотел Здравец се е погрижил и за ценителите на добрата храна. В ресторанта и механата ще ви нагостят с домашни храни от собственото стопанство към хотела. На разположение на гостите са възстановителен център с закрит плувен басейн, сауна и парна баня, солариум, фитнес зала, както и множество релаксиращи процедури и програми. За по-активните, Екохотел Здравец предлага прекрасни условия за различни видове дейности на открито, защото Екохотел Здравец е мястото, където ще откриете природата с всичките си сетива. Професионална гимназия по машиностроене Пловдив. Училище с традиции за професионално образование и обучение в областта на машиностроенето, автотранспорта, пътностроителната и подемно-транспортната техника. Обявява прием за учебната 2021-2022 година. Дневна форма на обучение след 7 клас. Техник по транспортна техника. Специалност електрически превозни средства. Безплатно категория Б. Дуално обучение. Специалист пътностроителна техника. Безплатно категория Б. Техник по подемно транспортна техника. Безплатно категория Б и С. Машинен техник. Специалист машини и съоръжения за заваряване. След 10-ти клас допълнителна професия стругар. Професионална гимназия по машиностроене Пловдив. Елате при нас. Не пропускайте шанса си да придобиете една престижна и добре платена професия. Благодаря ви, че не сменихте канала. Господин Стефанов, няма и 24 часа. Изборите приключиха, вторите поред парламентарни за тази година България. Ще има ли кабинет? Такава заявката поне на партията. Да, такава заявката поне на партията има такъв народен лидер. Даже състава беше обявен. Аргументите, с които това е направено, за сега изглеждат малко неразбираеми за мен. Но това е въпрос, както се казва, на дебат. Въпреки, че бяга от дебат, като че господин Трифонов, тъй като как се видите, еднолично поема нещата в собственици ръце, не предлага никому нищо, иска цялата отговорност за себе си и респективно предполагаме провала, като по случай ще бъде цял негова отговорност. Така че въпрос на конституиране на Народното събрание, тези не трябва да изделя указ и да чуем това предложение, какво всъщност ще срещна в Народното събрание към залата. Това е голямата неизвестна. Дали биха го подкрепили останалите движения на протеста или не? Тъй като разбрахме, че те от ДПС и от БСП с ГЕРБ подкрепа не искат, но попадаме в хипотеза, в която мисля, че за вас не си говорили много пъти какво правим, ако в пленарна зала неговото правителство бъде подкрепено, тъй като то трябва да мине вод в Народното събрание. Такава не е конституцията, за да управлява, той трябва да има мнозинство от 121 гласа. Не е задължително. Не е задължително. Трябва да има мандат в Народното събрание. Не е задължително да има мнозинство. Имам в предвид да може да бъдат приемани законодателни промени и реализиране на политики. Така е, но е възможно с въздържал се да се случват нещата и да оставят цялата отговорност пред него, т.е. да му дадат един комфорт от 100 дни да направи каквото може или каквото не може. Но е въпрос на наистина на много, как да кажа, на демонстриране на политически усет и коалиционна култура. А виждаме, че такова отсъства. Аз продължавам да твърда, че смътно ми е на мен, защо не се поема възможността с другите две формации, които са олицетворяващи така наречената промяна, да се състави правителство, а се поема едноличната отговорност. Това очевидно е някаква характерна черта за господин Трифонов, която той те поръчно ми разследва за характера си, но не само да вметна опита му да промени модела Борисов, май ще бъде подмяна с модела Трифонов, тъй като едноличното премиерска република и така нататък, сега няма да бъде премиерска република, тъй като виждате това е номинацията, а ще бъде лидерска, то ще бъде сянка и ще разказва нещата в движение. На българите не им ли е омразна да бъдат управлявани в сянка и от почетни председатели? Мисля, че да, в случай няма да има сянка, в случай всяка вечер от телевизионния ефир на неговата частна телевизия ще научаваме последните подробности, може би на министерството вече му махнат и преслужбата и така нататък, няма да има нужда. Не знам всъщност, това са хипотези и смешки, които може да се разказва. Трябва да видим какво ще случи с Народното събрание. Той ще внесе
неговата партия ще внесе този министерски съвет, проект към министерски съвет, той или ще бъде гласуван, или няма да бъде гласуван. Там вече почваме да влизаме в различните хипотези, но на този етап предлагам до тук да спрем, тъй като е спекулации. Така, относно господин Слави Трифонов спираме, но въпросът ми е такъв, ако мандат бъде връчен на ГЕРБ, те биха ли намерили поддръжници? Би ли се пък създала коалиция анти-Слави Трифонов? Съмнявам се, честно казано се съмнявам, тъй като на ожесточението, което се демонстрира спрямо ГЕРБ и прословото изчегъркане и какви ли още не други техни адрес, не мисля, че на този етап ГЕРБ биха могли да получат подкрепа, така щото да се стават правителство, да играят сценария на Трифонов. Самостоятелно правителство с 63-45 депутати, това е несериозно. Те са го играли освен това, защото като погледнете историята назад, до сега нито едно правителство на ГЕРБ не е било правителство на мнозинството, а винаги е било коалиционно, така е била постигана форма на мнозинство. Да видим. А нови избори? Трети поред в рамките на тази критична и кризисна година? Абсолютно възможно. Абсолютно възможно. Абсолютно възможно, ако не се демонстрира разбиране на сложността на положението и издигане на висотата за необходимите мерки и политики, които трябва да се приложат. Так, продължим на играта на егота, кой е по-по-най, кой може да носи отговорност, пък по-добре от друг, пък колко отговорност може да поеме и така нататък, като нищо от тяне на още едни избори. Сим Пенев, последна официална проверка преди важния матч, който предстои за Суперкупата. Виждате ли готовност за футбола или има още време тази седмица? Има още една седмица и тя е добре дошла. Отбор е готов, справяме се добре. Направихме една много отлична подготовка в Австрия. Момчетата бяха много изпълнителни, отговорни. Аз съм доволен. И сме готови. И сме готови, не ме питате повторно и потретно, готови сме. И за Суперкупата, и след това идва Европа, след това има първенство и започваме да започваме битките. Отборът беше изпратен с аплодисменти. Това ли е най-ценното, което вие получихте от днешната подготовка? Ние обичаме публиката, публиката ни обича нас. Има една много добра химия между двете страни. Но най-важно е случай, че ние успяваме и продължаваме да налагаме стила, който искаме да показваме. От първа до последна минута. Това е най-важното. Дали вследствие на подготовката се дължи това, че не поне първото по време, според мен, отбор е леко тромав? Това нормално ли е? Или? Добре, значи ти си го видял тромав. Аз го виждам по-добре от тромав, така че... Кое е определението след тромов? Това си е ваше определение. Аз утре ще направя анализ, разбор на момчета, така че аз ги видях много добре. Първото и второто. Все пак да не забравяме, че там се подготвяхме при различна температура, което е важно. Все пак искахме да дойдете хора, да направим матча в 9 вечерта. Но това е част от нашата работа и професия. Аз съм го обяснил момчетата още в петък на първата тренировка, че ние по най-бързия начин трябва да се адаптираме към условията в София. Просто климата изобщо, това е много важно. И го правим успешно. Попълненията адаптираха ли се вече? Всички са се адаптирали. Всички са се адаптирали, така че с настроение очакваме да започнем официалните матчове. Това е. Кое е най-положителното, което видяхте днес в играта на своя отбор? Сега не искам да правя подробен анализ. Аз ти говоря така леко повърхностно, но ти трябва да се сетиш. Трябва да оставиш някои въпроси за другия път. Друго нещо? Достатъчно. Благодаря ви. Благодаря ви. Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои.